правите тук, професоре? Аз трябва да те питам какво правиш тук, Хилецов. Ти какво правиш тук? Правиш, ама какво правиш тук? Какво? Ти го правиш тук? Няма да ме видите, но вие... Няма да ти видя. Много си прозрачен станал, бе. Мисля, че няма да ме изпитвате днеска. Малко да ви спестя мъки вече. Вие вече по всичко сте ме изпитали, ето. Дай да си ходя, бе, професор. Няма да стане. Все има нещо, по което така не съм те изпитвал. Аз не съм те изпитвал тебе по нещо. Ами не сте ме изпитвали само по рисуване. А, добре, сам си го поиска. Значи си подготвен. Подготвен си, значи. Хайде да видим сега какво знаеш по изобразително изкуство. Знаеш ли нещо, например, кой е Владимир Димитров майстора? Майстора Владимир Димитров. Кой е, бе? Владимир Димитров майстора! Майстор го знам, бе. Той идва у нас да боядисва. Много изгори го баща ми, защото много кърка. Ох, Ахилесов, Ахилесов. Ах! Хо! Ох, Ахилесов. Защо ли аз тебе не те изгоня директно, ами си хабя? Нервите си хабя тук заради тебе си ги хабя. Бойте нерви тук! И аз се питам, бе, професоре. Пишете ме на тройка и да се... Няма да стане тройка. Не може така! Поздраво. Не може така, Ахилесов. Хайде, постарай се така нещо да нарисуваш така тук, докато те изпитвам да им нарисуваш така. Ако имаш талант, ти ще ти пиша една тройка. Зависи какво ще нарисуваш, разбира се, ако ти нещо нарисуваш. Нарисувай нещо, докато говориш. Говори ми сега, например, за Пикасо. Какъв е той? Пикасо. Пикасо. Кой е той? Пикасо. Пикасо, това е човек, който... Внимавай много. Ходи по малка нужда. Не, Ахилесо! Пикасо, не! Пикасо! Не! Не, Пабло Пикасо е един велик художник, създател на кубизма. Друг въпрос. Чувал ли си за Леонардо, за Микеланджело? Чувал ли си? Кои са те? Те кои са? Да, това са две от костенурките нинджа. Плюс Донателло и плюс Рафаело и плюс Оня Лошия. Шрёдер! Знам го Шрёдер! Лошо ми става! Лошо ми става от тебе! Лошо ми става, Здравко! Моля ти се! Лошо ми става! Излежеш ми, бе, Здравко, бе! Слушай сега внимателно. Кажи, кой скулптор и инженер е проектирал Айфеловата кула? Подсказвам! Внимавай сега! Името му се съдържа в името на кулата. Айфеловата кула! Кой? Кулата. Кулио. Кулио. Внимавай. Кулиофечето. Кулиофечето. Кулиофечето е... Не знаеш кой е Айфел, не знаеш кой е Густав Айфел. А знаеш ли нещо за Дали? На Дали. Какво ли те питам аз? Питам ти, знаеш ли кой е Салвадор Дали? Дали, Салвадор. Не. Ахилесов, Ахилесов, ти си непознат на науката и изкуството, идиот, бе. Ужасен си. Господа ме прибере да нова. Рано ти е, рано ти е. Още ще мъча тук, ама ти момче. Ще мъча, още. Кажи ми сега, поне Слънчо, гледайте. Съсредоточите! Слънчогледите на Ван Гог. Не си ли ги виждал? Слънчогледите на Ван Гог. И те не се гледат, слънчогледите бе, не се чоплят, бе, професор. Кой им гледа? Хилесов, айде разчупли си малко мозъка си го раз... Ако въобще имаш някакъв мозък, имаш нещо за чоплене вътре. Мона Лиза не може да не си я виждал. Кажи, защо според тебе Мона Лиза се усмихва така? Загадъчно. Професоре, аз лично се усмихвам загадъчно, когато се изпусна. Сигурно и женицата се изпуснала, Ти да, Ахилесов, влъкни! То се случва, бе. Подушвам, че няма да го вземеш, той изпита, Ахилесов. Дай да видя сега какво се нарисувал. Това какво е? Това. Това е... Какво е това? Кон, който пасе трева. Ахилесов, ти базикаш ли с мен? Не. Не се базикаш? Не. Защото аз помислих, че се базикаш нещо. Ма ти пак не си се базикал. Но аз все пак мисля, че ти се базикаш. Няма такова нещо, професоре. Къде виждаш тук трева? Няма трева. Ами кон е изпасал.
Той кон няма, бе! Ами... Къде е коня? Тръгнал си, какво да прави, като няма трева? Не дей много зна. Зна, зна, ама не дей чак толкова зна. Това тук какво е? Това е ваш портрет. Аз тук виждам дърво. Ами вие сте за дървото. Така ли? Голямо дърво си, Ахилесов. И си уникален идиот си ти. Две! Не мога повече, мой. Добре, професоре, последен час ми дайте. Какво ще кажете? Какво? Дъщеря ви да ми позира гола и аз да рисувам. Моля! Ти лут ли си, бе? Лут ли си ми кажи? Никога! Късно е, професоре. Вече топнах четката.